Ще ви покажа как да си направите маникюрът, който видяхте преди малко. За целта ще ни е нужен лак за основа. Аз съм избрала този, ето. Бял лак за шарките, черен лак за шарките и по избор топ лак за завършване. Аз вече съм нанесла основа. Сега ще започваме с шарките. Тук съм си приготвила една купичка, в която ще си слагам лак и оттам ще си взимам, за да ми е по-удобно. Разбивам леко лака и слагам в купичката. Моята е малко гъстък, за това ще си помогна с четчица. Ето така. Ще ви покажа един нокет. Вие може да си изберете как искате да бъде. Дали с един нокът, върху един нокът като акцент или на всички ногти. И сега започвам с леко извиване на четката. Топвам си. Това е много. Общо взето да съчетаете две линии, да станат като цвете, листенци. Ето по този начин. Сега взимате черния лак и също си капвате на копичката. Ето по този начин. Сега си взимам тънката четка. Ако нямате такива четки, може да използвате най-обикновена клечка за зъби. И сега правя ето това нещо. И след това по този начин една черта надолу. Ето го и крайния резултат. Аз лично ще си направя тук и на палеца. Вие може да направите съответно на които пръсти искате или на всичките. Както на вас ви харесва. След това, като засъхне добре, добавяте топ лак и го завършвате. Надявам се клипа ми да ви е харесал. Ако ви е харесал, може да видите и още идеи от мен, които може да изглеждат така. Довиждане!